Имението Манор Хаус е било така, с историческо значение. То в годините е било притежавано от много аристократични фамилии. Не всички от тях са занимавали с вино, но последната, която го купува и го придобива в края на 19 век, това е Нидербърг. Знаете, че Маслово Южна Африка е заселена от германци и холандци, затова и имената им звучат така по-странно. Така, Нидербърг, Манор Хаус, нали, няма как виното да не носи името на това и страхотно имение, към което вече е последна изба, има засяти лозя и така нататък. Като регион, това е Филаделфия, сорт е 100% южноафрикански, страхотен шираз, типичен в стила си, изключително пикантен, много мощен. Виждате какви черен пипер, подправки, кафе дори се усеща в него, какао, много богато вино, много богато, същевременно не тежко, не агресивно, много елегантно, има леки черни плодове, има много траен послевкус. Вино, което може да съчетавате с много видове храна в различни поводи, да го намирате всякакви приложения. Най-хубавото всъщност е в момента, че две бутилки ги купувате на цената на една. По-хубаво това. Така е. Колко да си говорим, винаги трябва да сметка става дума за пари. А когато не можеш да го вземеш изгодно, трябва да го изтъкнеш. Така, един страхотен Манор Хаус южноафрикански шираз, две бутилки за 22,85. Здраве!